44 секунди измисля сценарий. Главният герой... Никога няма да го казвам на никого. Главният герой има една сестра, която сестра той много обича, но никога не иска да бъде като нея, защото той не е такъв човек. Така. Главният герой е много ориентиран към доброто, той мисли себе си за добър човек. Той мисли себе си за добър човек, но той всъщност не е добър човек и не разбира как неговите избори влияят на неговите близки хора. Майка му, сестра му и другата му сестра, за която той не знае. Но, така, другата му сестра, за която той не знае, изведнъж идва в живота му. Как идва в живота му? Чрез трансатлантически полет. Как точно? Идва в живота му чрез трансатлантически полет, чрез парашут, на който е отгоре венецуелското знаме. Защо? Защото тя е дъщерята на президента на Венецуела. Така, Венецуела в момента е в гражданска война. Така, той се пита, аз ли бях това? Искам ли да бъда този пример за дъщеря ми, за сестра ми? Или искам да участвам в Венецуелската гражданска война? Той е разкъсан, героят е разкъсан. Героят е разкъсан между две съдби. Така, сестра му се пита, трябва да разчитам на брат си ли, тъй като никога не съм го виждала, или трябва да разчитам на себе си? Сестра му тогава преживява емоционален катарзис и си казва, въпреки че обичам брат си, никога няма да искам да разчитам на него, защото той няма нищо общо с тази война, която аз водя с баща си. Копе, моля те, братле. Нали 40 секунди сценарий? Така, брати обаче, знаейки, че nature vs. nurture е real thing, знае, че той няма нищо общо с нея. Той не е виждал сестра си, тя за него е един сперматозоид. Един от многото. Един от многото сперматозоиди, които са били изстреляни в вагината на майка му. Коя е майка му? Вагина. Коя е майка му? Ето там идва големия въпрос. Коя е майка ни? Защо те двамата трябва да се съберат, за да разберат коя е майка им? Коя е майка им? Коя е майка им? Много. Това е Риана. Майка им е Риана. Единият е черен, тя има сини очи, какво правим? Негър албиност.